Добре дошли в нашата образователна поредица Information Matters. Защо правим това? Тъй като смятаме, че медийната грамотност е много важна в наши дни. Медиите през последните няколко години се промениха бързо. Здравейте на всички и добре дошли във втори епизод от поредицата Information Matters. Днес говорим за предизвикателствата при използването на дигитални технологии от възрастни потребители и колко е важно развиването на умения за медийна грамотност, за да се предотврати изключване и изолация от обществото. Темата е важна не само за младите. Можем да ви уверим, че всички, независимо от възрастта си, са под влиянието на медиите, консумирани ежедневно в различните им форми – текст, аудио, видео. Затова е съществено да знаете повече за тях. Усвояването на умения за медийна грамотност ви позволява да сте активни и автономни, тъй като технологията помага за намаляване на самотата и изолацията. Как? Чрез достъпност и прости интерфейси на дигиталните технологии, чрез активна дигитална комуникация, включително в социалните медии, чрез осведоменост относно проблемите на безопасността и поверителността, както и чрез разбиране за уместността на онлайн новините и рекламите. Друг ценен аспект е разбирането на мисинформацията, здравната информация и поверителност на данните. Ще се фокусираме и върху активното участие в дигиталната комуникация. Например, социалните мрежи, електронната поща, видеоконференциите и онлайн съобщенията. По-добрите умения за използване на дигитални технологии, устройства, софтуер, приложения, уеб-браузъри и търсачки ще ви помогнат да намирате полезна информация, свързана с вашия живот и здраве, и да общувате повече. Разбирането за онлайн безопасността и поверителността, както и свързаните с тях въпроси като онлайн измами, киберсигурност и разпознаване на фалшиви новини, осигурява практически умения да се защитавате от дезинформация и да използвате дигиталните технологии за свое удобство, например за онлайн пазаруване и при използване на социалните мрежи. Не пропускайте останалите видеоуроци от информативната поредица и намерете още полезна информация на нашия уебсайт informationmatters.eu.